Здравейте от мен, аз съм Мистер Резорт, т.е. Бабуняка. Няма значение, ще оцелявам с вас. Изглежда, че се паднах точно до пустините, до Дезерт Темпъл, извинете ме. Вземам нещата. Включил съм си бонус съндък, което според мен не е толкова лошо. Сега да отидем да видим какво има тук. Това е голям късмет. Никога не дадете да правите така, защото долу има капан. И... така е по-добре да го направите за всеки случай. Да. По-добре щупете, защото долу има диаманти, долу има TNT, което няма да ви се отрази зле. По-точно добре изнева, извинете. Сега му сега взема диаманти и TNT. Вземам си нещата и отпрашвам. Ето ще поставя. Оставил съм си Майнкрафт мирно, защото няма се занимава с чуда неща. Когато става ми нищо да им потрябва, примерно някакъв час, ще си го направя. Нормално, за да не се добия с определени работи. Еха, не села даже. Какъв късмет. Майче, доста бързо си намерих къща. Дали може да има някъде някой чест. Да. Да. А тук е. Нагоре какво има. Може и да се устроя да живея тук. Опа. Но няма да е честно за това. Ще го обмисля. Опа. Еха. Може тук да живее. Ще събера тези. Може да им потребват. Нищо не се знае. Ще събера торчовете.
Мисля нататък да отида да си направя къща. Ще съм близо до селото във всеки случай. Ще убия кокошките. Айде. Доста сидове събрах. Стаки половина. Никак не е малко. Ето тук някъде може да се направя къща, но няма да е добре, защото няма дървета. Все пак ще потърся нататък. Тикви виждам, че има. Ето тук има горичка. И крави. Смятам някъде тук да си направя къщата, защото има дървета, както и крави. Може би ето тук ще бъде. Правя си крафтинг тейбъл. Ще сложа тук. И така, трябва да взема малко камъни, защото ще им потребват. Някъде видях, че имаше там. Може да има. То не може да направиш си. Виждам кола въглища. Има още на друг път, ще ги взема сега, имаме ограничено време. Сега за тези, които не знаят, ще им покажа как да се направят някои инструменти. И така, трябва да пръчка, както диаманти, злато, желязо, камън и дърво. Ще го направим с камън. Ето как се прави за кирка. Ето така се прави за брадва. Това е за мотика. Това е за лопата. Ето така е меч, както виждате. Така. Сега ще трябва да се направя брадва. Опа.